Иляна, здрасте! А то въпреки всичко ще блокирате пътя. Получихте някакви уверения, някакви пари, няма да ви отнемат жилищата. Да, получихме. Ние директно частните съдебни изпълнители получиха около 300 000 лева и въпрос с общински жилища е снет. Но това не решава проблема. Тук става въпрос за една генерална сума от порядъка, която почна от 4 милиона и стигна до 6,7 милиона на бъдна слих и други начисления върху нея. Така че плюс това тези 300 000 лева са наши пари. Ние искаме ние да плащаме. Искаме да ни бъдат преведени онези несправедливо, неправомерно удържани пари от държавата в размер на 4 милиона и вместо държавата да накара тези 4 милиона, ние да ги покриваме, тя спирайки ги иска да накара ние да ги плащаме, вместо тя да ги плати, ние искаме тези 4 милиона, първоначални 4 милиона, ми каза, станаха 6,7. Искаме те, държавата, да дойде тук, да снеме санкцията и тези пари да дойдат в община. Накратко да припомните историята на конфликта? Историята на конфликта се заключава в това. Строежа на пречиствателната станция приключи, влезе в експлоатация, той е на стойност около 17 милиона лева, мисля, че беше някъде. И известно време тя се работеше вече, станцията, всичко. В процеса на разплащането изведнъж почнаха да налагат санкция 25%. Дори без да ни представят так, без предварително да ни уведомят. По наше, дори до ден днешен нямаме акта за наложената санкция, за да може да действаме чрез против него, нали? Трябва да имаме право да се защитим. Имаме само едно писмо, че не е наложена санкция, 25% и плащането спряха на 9 милиона и там еди колко си. Малко се добавиха и останаха 4 милиона и кусур за доплащени и вече 5 години не може да ги изплатим. Този изпълнител търпеливо на изчака 5 години, извинявам се, но и той казва, мейка се гони защитава интересите. Осъди общината. Сега правилно ли сте разбрал? Вие искате чрез ВМЗ парите от държавата? Махнете ВМЗ. Значи ние сме луди на тема ВМЗ. Това е съзнателен опит да вкарат част от хората, които не работят във ВМЗ, с хората, които работят във ВМЗ. ВМЗ е съвършено друго нещо. ВМЗ по линия на местни данъци и такси, ни дължи от 10 години, които се натрупват, ни ги плаща и дължи към бюджета на общината някъде около 3,3 милиона лева. Но това са пари наши, които влизат в общинския бюджет по други параграфи. Те не могат да се използват за това. А ние говорим за пари, които трябва да постъпват от държавата, задължени са на държавата по линия на изпълнение на проекти по европейските програми. Парите на ВМЗ. Сега някой използва ситуацията, че ВМЗ ни дължи пари и иска чрез ВМЗ, плащайки си дълга, да покрием тия работи и пак държавата ни плати нито лев. И отгоре на всичко да нас кара тук. Аз не мога да ги разбера тия работи. Мога ли само аз да допълна? Значи това са две различни пера. Ние държим само санкциите да паднат на община Сопот. Значи ВМЗ го оставите. Въобще ВМЗ е друг проблем. Оставете го ВМЗ. Тук той няма нищо. Това са две различни пера. След изказването на премиера вчера и преди два дни
Мислите ли, че ще бъде разрешен проблема? Как приемате това изказване? Аз мисля, че проблема набира скорост и постепенно почва да наделява разума и да се разбира, че проблема е изключително сериозен и не касае само община Сопот. Той е принципен и ми струва, че ще се вземат мерки. А ако въпреки всичко след вашата блокада не бъде разрешен проблема, какви мерки мислите да вземете? Мерки всякакви може да вземем, но какви мерки точно ще вземем, зависи от конкретната ситуация след това. Защото всичко е движение. Ние не можем да предположим след 3 дена какво ще бъде след 5 дена. Дали, понеже ви казвам, че върви процес държавата на осмислене на тези неща, не знам след 5 дена какво ще е тяхното становище. Затова никога не говорим за следващите стъпки. Живота ще каже. Но ако протеста ви не бъде чут, какво бихте предприели? Аз пак ви повтарям, че ние сме сигурни, вярваме, че ще бъде чут. Да, кажете ли? Да.